История и загадки. Древният трансформатор от Косово. Днес ще ви отведем в загадъчния свят на едно необикновено откритие в Косово, което поставя под съмнение нашите разбирания за миналото. Изследователската група на Исмет Смайли фотографира мистериозен артефакт, който изглежда като древен трансформатор, вплетен в камък на възраст от 20 000 години. Това откритие съчетава модерни технологии с археологически пласт, много по-стар от всяка известна цивилизация. Открития обект представлява камък с вътрешна електромагнитна намотка от медни проводници. Структура, която е не само технологически напреднала, но и необяснимо вградена в самата скала. Анализите потвърждават възрастта на камъка, като категорично отхвърлят възможността за съвременна фалшификация. Но въпросът остава. Как може подобна сложна технология да съществува в епоха, когато човечеството дори не е познавало метала? Това загадъчно откритие поставя учените пред непознати предизвикателства. Дали това е доказателство за изгубена напреднала цивилизация или е резултат от неизвестни до момента природни явления? Не можем да отхвърлим нито една възможност, докато се опитваме да разгадаем как трансформатор от мед и камък се оказва част от един древен и удивителен свят. Абонирайте се за нашата рубрика и се потопете в света на историята и загадките.